И понеже е седмицата на влюбените, няма как да не отбележим празника. Двойката, с която се срещнах малко преди Свети Валентин, е влюбена от една година, Прясни. Хип-хоп сензацията Диона и моделът Жоро Петков, носител на титлата Супермодел на Вселената, която спечели на международния конкурс в Филипините. Това е първото им телевизионно интервю, така че им благодарим и им пожелаваме сърца пълни с любов. Много са сладки. Да. Не отричам, че ми липсва и времето с тебе. Липсва ми да си моето бебе, моето бебе. Не отричам, че ми липсва и времето с тебе. Мога ли веднага да издам защо сте заедно? Не само защото Георги се снима в едно от последните ти видеа, всичко, но и... Той ми е най-големия фен. На всяка да присъства с мен. На всички мои интервюта изява участие в снимки. Нещо като менеджер да разбирам, така ли? С който се целуваш от време на време. Рядко, веднъж на седмица. Само. Аз какво съм за теб, какво съм за теб. Първо го снима в клипа или първо станахте гаджета? Как станаха нещата? Аз исках, още като го видях и си казах, че ще го снимам в някое видео и така, за да ми излезе по-тънко, го станах гаджета. То в последствие стана. Взели ти пари за видеоклипа? Наполовина, казах на нея, наполовина. Ти интересни, ти по мене зарибен си. Аз не съм за теб, ти си като тях и по мене закачен си. Запознахме се на кастинга на новия филм, който ще участваме двамата. Преди колко време? Април месец. Почти година вече. Аз първо забелязах нея, после тя забеляза мен и така. Ама ти ме хареса. Естествено. Много момчета имаше в групата, общата на филма. И няколко от тях ми предложиха и ме питаха, искаш да дойдете взема. А Жоро направо написа, кажи ми къде да дойдете взема. Пред всички. И аз така си казах, гледате толкова, колко е нахакан. И направи ми впечатление. След това, като си говорихме, аз много харесвам забавни момчета. И той е много забавен. Освен, че е хубав. Честно казано, ние двамата подходихме един към друг. Ние се редувахме с тези крак. То личеш си на двамата, не личеш, че се харесваме един друг. И така вече е 8 месеца. Ми да, съм много щастлива, много си обичам Жоро. Е, да, и аз. До някъде. Ревнувате ли се? Честно ли или за пред камерата? Значи аз не ревнувам, защото знам, че той по-добро от мен няма да намери. Това за пред камерата? Не! Но по принцип много се дразни, защото постоянно има жени, които пред мен дори си позволяват да му се свалят, да му се подмазват. И мен това много ме дразни. Тук си признавам, аз съм много, много ревнива. Куча имах и го ревнувах и него, така че... Аз имам доверие просто, вярвам в нея, знам, че няма да ме разочарова. Не искам други ръце да докосват моето лице. И няма повече никога друг да допусна в моето сърце. Жоро, ти от колко време се занимаваш с мода? Как реши изобщо да тръгнеш по този път? То е повече като хоби странично, което ми е като страничен доход и странично занимание. Това е дарба. Но не се занимавам професионално, нямам агенция. Влече ли те, интересно ли ти? Да, определено. Като странична дейност поне, надявам се да се развивам. Странична, коя е основната тогава? Все още нямам основно, понеже съм студент. Аз все още уча, но мисълта ми е... Какво? Аз съм. Какво си? Ти спечели, ти си първи, ти си най-красивия в вселената. Кога беше конкурса в Филипините? Конкурса беше от 8 декември до 16, една седмица в Филипините. Каспаро спечелих Supermodel Universe България с миналата година. Тази година се явих на този в Филипините и за щастие спечелих и него. Какви са позитивите, които ти носи един такъв конкурс? Еми то те първо ще си покажа. Един вид самочувствие и може би това е един път за развитие по-нататък в тази сфера, която ти казах, че ме влече. Имам предвид моделството, актьорството. Ти си всичко за мен, аз какво съм за теб, какво съм за теб. Признай, че всичко имахме с поглед си. Диона, какво усещане до сега? Най-красивия в вселената да ти е гадже. Ме това усещане за мен не се е променило от както сме заедно. Аз просто знаех, че той ще спечели, затова му и позволих да отиде. Тя беше най-сигурна. Другото, аз като тя ти е позволила, ти попита ли дали може да отидеш? Не, аз не съм я попитал, но дори без да я попитам, тя ми каза, че... Не, аз бях убедена, че отиде и просто той през цялото време каза, че сега не говори така, не бъди толкова уверен. Аз му казах, не, просто няма кой да спечели. Не, че си ми гаже, просто аз съм реалист. Той наистина, освен че изглежда така, той е изключително възпитан, както казах, много е премерен, много е умен, много е находчив, знае как да се държи. Ти си всичко за мен, аз какво съм за теб, какво съм за теб. Диона, последното ти парче, всичко,
текстът е твой. Има си няколко неща в песента, които от текста сме си ги закодирали, така съм си ги заключила, които си казваме помежду ни, но те са няколко и са лични. Ние с него сме заедно и се обичаме. Песента е за човек с разбито сърце. Съответно, това е, да речем, през моя поглед, какво бих казала аз, ако ние с него евентуално някой ден стане така, че се разделим. Има няколко неща, които са си специално за него, наистина съм ги написала. Кои, например? Ти ми каза, че в живота ти съм смисъл. Какво друго беше? Няма да кажа друго. Да, другото е тайна. Би ли написала наистина цяла песен, посветена на него? Ако заслужи, да. Значи вече трябва да си написала три. Три песни поне трябва. Още не ги е пуснала. Ти си всичко за мен, аз какво съм за теб. Ти си всичко за мен, аз какво съм за теб, какво съм за теб.